Здравейте, дами и господа! Аз съм Борислав. Вече се запознахме. И, както казах, и май не съм казал миналата серия, че ще правя поредица от клипове на татко и аз. И ще трябва да пребивам всеки, който ми се попречка на пътя да го смажат бой. Ако се чудите какво беше това, но то се знае сигурно, това ми беше кашицата. Така, просто съм болен. И умирам от желание да го пребия това. Това е дебел. Бам. Бам. Мърдай, мърдай, бе, мърдай! А, така. Ей, този път го пребих. От миналата серия умрех направо. Не, бе. Али, писна ми то постоянно. Гле, Али, много го мразя. Гле, мой кот. Опа. Така, прави го вече. Време да пребие той с катинцето. Клиповете, както казах, ще бъдат 10 минутни. Много редко ще ги свалям, поне може би един път в седмицата. Некоя седмица даже няма да я свалям. Ей! Педжал! Амри бе! Той ще трябва да умре първи. Ще умре първи. Ето от сигурни. Ето от червеникавия. Ето от червената каза. Да, май вече разбрах. Ти ги прави. Я! Бам. Ба! Извинете за това. Някой път наистина откачам. Откачам от релси. Не ме пипай топката, бе. Знаете правилния закон. Никой да не пипа топката, иначе ще пипна техната глава и ще я заблуда с нещо остро. С което името започва с ножка. Опа. Това беше много тъпо. Бам. В смутани оци. Не ми пипай топката! Ти трябва да мреш. И ти трябва да мреш. И ти трябва да мреш. Той ще не е жив, да. Искам да си топи. Бам. Ще не го пусна това да се тича. Чакай, ето.